Инджата пак на време по джипа, сам работи, бе. Скапа за от работа цяло лято, бе. Що става тук? Ей, майка му да еба. Значи, било, ама... Стига ти с компютър, бе. Стига за компютър, бе. Работи тако. В фейса ли си? Па какъв фейс, бе? Какъв фейс? Какъв фейс, бе? Какъв фейс? Чакай, какъв фейс? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Ти си спав тук, бе. Ще ради да ради. Няма го фърля. Що? Иди сега си редо. Няма го да е цъкни, да. Така? Няма да е. А? Ще умра. Не ми бъде работа. Компютър, лаптопи, цял ден. А трябваше да го чупиш. Що? Що? Защо? Ще да работа, нали? Стига снимай тия, стига снимай тия.